Здравейте, ние сме 20 на минути преди настъпване на новата година. Ето тук сме сато денонощно, защото си вземем цигари, защото сме върли се като жени, кажи. На 31.12.23.40. Този път не съм оператор. Да. И късмет работи. Добър вечер. Елем син. Взимаме си цигари 100. Кажи нещо. 2012 беше важно за мен според изчисленията и наистина е така. Случиха се важни неща, но пък 2013 стартира още по-добре. Надявам се да е добра и за мене. И така. С този клип ще запечатаме момента за тази година. И следващите ни клипове, които може би ще направим, ще бъдат някъде. Може това да ни е последния клип заедно с моя приятел Пламен, тъй като Време разделно. време разделно. На следващото, кога ще има продължение на серията ни клипове, все още не е ясно. На новото място. Абсолютно. Това е от нас. Весела и щастлива нова година. Бай.